Синът на поп-фолк певицата Софи Маринова Лоренцо, който бе обявен за общо държавно издирване за сигнали за трафик на нелегални иммигранти в България, е бил задържан в полицията за 24 часа тази вечер, научи от свои източници в МВР Ньюс 24. Ньюс 24 научи още, че след тези 24 часа прокуратурата ще поиска официално Лоренцо да бъде задържан за постоянно в ареста. Медията ни направи няколко опита тази вечер да се свърже с Софи Маринова, за да потвърди информацията ни, но нейният телефон и на приятеля и Гринго бяха изключени. Припомниме ви, че МВР обяви официално пред Ньюс 24, че издирва сина на Софи Маринова Лоренцо, за да го разпита във връзка с разбита каналджийска схема за трафик на мигранти край Бургас. Ньюс 24 достигна до информацията, че Лоренцо се издирва заради твърденията на 21-годишния арестант Иванса, който бе задържан в петък да прекарва група бежанци край Русокастро. Пред разследващите Иван твърдял, че синът на Софи Маринова го взел от строителен обект в София, качил го на БМВ-то и закарал до Дебелт. На входа на селото колата е спряна от патрулен автомобил и имената на двамата са записани в списъка на проверявани лица. Иван твърди, че Лоренцо го оставил в Дебелт, дал му ключовете на джип Сузуки Витара, който бил спален резервуар и GPS точка, от която да вземе беженците, както и указания за обратното връщане до София. Иван качил нелегалните, но не е бил предупреден, че вече има нов пункт за проверка край Русо Кастро, където е станал лесна плячка на граничните служители. 21-годишният общ работник в строителството от София обявил пред разследващите, че ще разкаже всичко, защото бил ядосан, че е пратен като пушено месо, неподготвен и подведен. Софи Маринова и мъжа и Гринго не давали обяснение къде е 20-годишният младеж. Телефонът му също не е отговарил, разкриха пред Ньюс 24, наши източници в Мевере. Междувременно времено е изискана разпечатка, за да се установи дали и колко пъти Лоренцо е говорил с Иванса. Извършват се и друг тип процесуални действия, които за сега разследващите искат да запазят в тайна. Целта е да се изясни дали са истина твърденията на арестанта Иван или той иска да натопи сина на Софи Маринова. По информация на Ньюс 24, защитата на Иванса е поверена на един от добрите бургаски адвокати, опълномощен, а не служебен, който ще го представлява в понеделник за мярката за неотклонение кой е платил хонорара му, остава загадка. За новините на News24, Тодор Стефанов